Какво е, Маце? Какво е, Маце, хубаво, Рени? Просто мен ми изгаря отвътре. Това не е истина. Ей, Маце, Рени, да те целува. Витко Планечо силно се хине. Такия човек. Честно ви казвам, че ще припаднете. Още не сте събудени. Рано сутрин. И се почва тук песни. О, Боже, Боже. Ето това е моето Маце Рени, с която съм израснала с нейните песни. И аз много обичам нейните песни. Още от малка си мечтаех Рени да ми пее така на ушенце. Толкова много е хубава песен, просто Рени като птица със свободна направо избила в мозъка ми. Никога не съм спирала да те я слушам и да я изпявам. Тя си е моето Маце Рени. Не те давам на друг. На никого не те давам. Дори на Планенчо. Аз много харесвам нейните песни. И добре, че съм я познавала. Аз я познавам лично нея, така че тя горе-долу ми стана любима певица. Откакто я познавах преди много години, писах на нея на Viber. Открих я случайно номера й през Фейсбука на страницата. И така. И после и открих и добавих там. И така се запознах с нея. И после започнах да коментирам там, къде е качила песента "Празник е". И тя ме позна, милата ми Маце, моя Рени. И така познавам я лично нея, както другите фолк певици от старото ретро чалгата. Аз съм израснала с ретро чалга. Никога не лъжа, не отричам, не преигравам. Това си е истина. Винаги съм я обичала нейните песни. Това е. Рени си остава моя Маце Рени. Тя направо ми влезе в ухото и ми пее като детска песничка. И така обичам и песните. Израснала съм с нея. Добре, че я познавам лично нея. И така. Благодаря ви, че ме подкрепяте. О, Боже. Направо не знам какво да кажа. Освен Рени да запише нова песен, чакам я с търпение. Чакам я най-хубавата нова песен. А тази последната много ми хареса, без панарири. Страхотна е. И тя си е по-фолк музика.
Тя си е поп-фолк песен. Много съм израснала с песните и просто... Това е моето надсерение. Искам ми се так да пея на живо, но съжаление тя отиде в вечните песни на България. Тъй Владислав Славов. Той е такъв много сладичък. Много хубави песни той прави. И да се надявам, че хубави могат да бъдат. Аз много обичам нейните песни на Рени, така че успех на нея, да бъде жива и здрава, много така късмет и да направи нова хубава песен, нова, пак да е поп-фолк, ама по-различна. Аз много обичам нейните песни, стари. Много ми харесваше тая песен. Дете, без тебе не мога. Тя е много хубава песен. Тя звучи като поп музика. И ми хареса много ми харесват песните. Страхотни са. И Рени, благодаря ти, че беше в психологически протет. Той другата ти Адашка. Той другата ти Адашка Рени Анастасова, която ще базика с Литко от Цетов. Къде ще си подарим с този хубавец. Аз направо бях като панарирана, като чух какво говори и видях. че се смея направо да изяжда отвътре, като я чуя Рени да пее поп-фолк и народно. И съм благодарна от сърце. От сърце съм и благодарна, че ме има като за моя мъце. Рени. Чао.